Ти съжалявал ли си някой, че не си убил нея? Майка ми ли? Да. Много пъти с тях в момента съжалявам. Че не я убих. Трябваше да я убия. Не само ли и баща ми, двама трябваше да ги очи. Когато го е връзвал за леглото и го е измъчвал, Бог, ако го има, е бил безучастен свидетел на страданията му, както и майка му, чието наказание, изнасилването, е било прекалено малко в сравнение с това, което му е причинила. Заслужавала е да умре.